Добър ден на всички! Казвам се Георги Пачов. Поздравления на всички, които успяха да си закупят от мен малки фиданки Еводия. Тогава ги продавах в малки саксийки. Дано да са ви се хванали и да са пораснали като моите. Темата е колко бързо расте Еводията. Тези дръвчета в предишното клипче ги засадихме на 18 юли 2023 година. Днеска сме 3 септември 2023 година. И измерваме колко са пораснали за 45 дни. Снимай тати да видят хората. 1,15 м. Задръж да се види добре. Така. Добре, отдалечи се сега. Мисля, че се видя добре. Това означава, че е пораснало около 90 см за 45 дни. Което според мен е много добър прираст за тази фиданка. Тук тези дръвчета ги засадих, последните, които ми останаха, за да виждам как се развиват, за да можем да направим едно информативно клипче за всички хора, които се интересуват от това дърво. Еводия Даниели, дървото на пчелари, или едно от най-медоносните дървета. От 12 всичките са пораснали перфектно. Дръж стабилно и нишавай, моля те. Няма изядено от насекоми, няма маносано, няма изсъхнало от жегите. Развиват се перфектно. Много устойчиво дърво, нито се е пръскало с нещо, абсолютно нищо, само вода. Наблягам на това, дървото се нуждае от поливане обилно, за да расте толкова бързо. Тук в момента са накапало напояване и им е осигурена абсолютна необходима влажност на дървото. Общо взето е това. Успех на всички, които искат да си засадят такова дърво или дървета. Ще засаждаме отново за другата година. Също така и тези мога да ги пусна, но това е друга тема. Успех на всички и до нови срещи!